Какво представлява деменцията? Разбягва ли се в нея аза на съставни елементи? С какво се сблъскат близките на човек с деменция? Днес, заедно с Стоян Ставро и Боряна Бунджулова, обсъждаме серия аспекти, основно от социален и философски характер за деменцията. Приятно гледане! Добре, в крайна сметка през последните вече няколко епизода минахме през всеки тегави теми. Нали, минахме смъртта, мисля, че гнева вече трябва също да сме го пуснали като епизод. Какво остана, което все още е голяма тегавня? Толкова много неща, че не знам дали ще не свърши, да ще не стигне времето. Нали, обикновено няколко живота не стигат, но да, днеска сме се така зарекли да говорим също за една не толкова изобщо приятна тема, но тема, която е факт. Нали, по обещанията на всички, които разбират от нея, ще става все по-силен факт. И количествено, и качествено. И това е деменцията. В различните форми. Тя всъщност може би не е добре да се нарича в единствено число, защото наистина има доста различни форми на деменция. Различни фази, степени и така нататък. Така че това е най-общата думичка, зад която може да скрием темата. Но е свързана с много сериозни така не просто личности, личностни и семейни проблеми, но също така и политически, юридически, етически, какви ли още не. Тоест измеренията на така, живота и политиките на с деменция, да я нарека, са много и са така, така заплетени, че действително не трябва много време, докато ги подредим дори, ако изобщо подлежат на подреждане, но не трябва и много добра така подготовка за това. И затова решихме да направим този разговор всъщност с човек, който се занимава точно и е извършил проучване и не само проучване, а също така социологически изследвания с един специфичен метод, който защитава в книгата си. Това е Боряна Бунджулова, която е с нас. Наш гост. Също здравей, Боряна. Здравейте. Ние вече си говорим от 5 минути да. И седно се правим, че те няма. Това е класика в Вокснихили. Супер учтиви. Да, така че нейната книга, която ще поставим, разбира се, като линк, Живот с деменция, рекурси към изплъзващите се опити, поставя фокуса специално върху феноменологичните екзистенциални измерения на заболяването. Как всъщност изглежда живота с деменция? Разбира се, това трудно може да го видим през очите на болния с деменция, точно заради неговата разхлабена и доизчезваща рефлексивност, нещо, за което Боряна ще каже, сигурен съм, но можем да го видим през очите на близките му. И тя е направила такива интервюта с тях, за да види как всъщност се справят с този живот, защото той наистина с напредването на болестта става нещо изключително трудно. Не? Това е тресавище, от което много трудно може да излезеш, особено ако няма с кого да споделиш и да обмениш някакви практики, да речем, някакви опитни правила, за които да ти кажа, че и други така и така правят и прочее. И затова трябва да се говори. Това е една от причините, поради които и Боряна говори в публичното пространство. Затова занимава се, изследва се и като учен. И ние, съответно, поехме разговор. Боряна, ще ни кажеш ли някои думи, като за начало, разбира се, това ще продължим по-конкретни неща, за това как се живее всъщност от това, което ти видя от близките на хората и от самата себе си, защото, вероятно, Боряна ще каже, но тя има и личен опит с това. Как виждаш, какъв е най-големият така проблем на живота с деменция? Ти каза, благодаря ти, Стояне, нали, няколкото плоскости, в които се опитвам да положа нали, някакси това изследване, но една от които е да се опитам да се докосна. Или малко, да, експериментално, малко, някой ще кажат, ами как така, това не е възможно. Да се опитаме да разберем какво чувства, какво преживява, какво губи самия човек с деменция. Нали, в един план това е живота на човека с деменция. Как чезне неговата идентичност и как се губи, разпада смисъла. В друга плоскост ме интересува драмата на близките. Нали, вече живот с деменция, действително съвместния живот на близките с техния роднина или близък нали, с деменция. И вече една трета плоскост, наистина да се повдигне вниманието на нещо като апел нали, от гледна точка на обществените нагласи. Аз затова казвам, че деменцията по един особен начин
се превръща в нещо като лакмус или огледало на това какво е отношението на обществото към проблема. И действително от една страна не ми беше лесно да го направя, но че книгата е посветена на бабите ми, но това нали, не е най-същественото. Същественото е, да, че използвам екзистенциалната засегнатост към един проблем, който иначе остава недостатъчно добре в така осветен. А засегнатостта дава един особен ключ или подстъп към това да разбираме всъщност какво се случва. Но от една страна това, което правя, да, е незавършено, фрагментарно, експериментално, накъсано малко като самата деменция. Нали? Действително става въпрос за един конструкт изследователски. Нали? Ако си представим света, който живеем, нали, в този едно философско понятие, нали? Свят на живеенето, който е смислово по принцип за нас, конституиран, удържан в някакви трайности, предвидим, нали, в живото настояще, разпознаваем през нашите спомени, предвидим и в бъдеще. Нали, ако си представим, че той е оголен, нали, неразбираем, структуриран, някаква чужда структурираност, то това е гледната точка действително на изследователя или моята гледна точка. Нали, за, що се отнася до човека с деменция, това остава загадка. Нали, ние нищо не можем да кажем. Но въпреки това, според мен, социалните, хуманитарните науки дават особени подстъпи, нали, към тайни входове, така да се каже, с понятийните си инструментариуми към това, що е живот с деменция. Нали. Прочета нещо, да, което много ми се иска, да, точно в този контекст, това, което каза. Написано от тебе, нали, смисъл, да, прочита от книгата, да, за живеенето в, нали, с този, в този свят специфичен на деменцията, ако изобщо е свят, нали, ако може да се сглоби, но живеене в множественост и разпръснатост, го наричаш ти, да си представим субекта в неговата невъзможност да бъде или по-скоро да остане субект в неговата разстроеност, разпадане. Дори не знам дали субект е подходяща дума в случая, ако по това се разбира рефлексивност, единство на самосъзнанието, способност за самоконтрол и прочие неща. По-скоро става дума за състояние на пропадане, потъване, изплуване и пак потъване, разпадане и събиране на аза, загуба на контрол, рефлексивност и частично възвръщане. Като заболяването все повече прогресира, т.е. моментите на възвръщане на способността на контрол и рефлексивност стават все по-редки. Този живот за деменция, между другото, това е нещо, което винаги, когато види човек подобен, нали, как се опитва да се справи с времето и пространството около себе си, че в него наистина се вижда още един образ. Нали, и ти го казваш, че това ролята на огледаен образ на нормалността и прави видими устоите, реда, методите, логиката, по които е устроен нейният на нормалността свят. Тоест, ние виждаме как нашия, нали, прият за даденост нормален свят може да се разпадне по един такъв чудовищен от гледна точка на наблюдателя, нормалния наблюдател начин. Нали, тези ти ги наричаш квантови състояния на субекта, използваш и това понятие на Делиоз, което е много хубаво. Честно казвам, в България не съм виждал друг да работи с ларвени субекти тук. Любо много ще се обича, нали? Такива особени думички. Нека да прочета и това и връщам към тебе за тези ларвени субекти, пасиви на Делиоз. Ето, деменцията оголва трансцендентално поле без аз, което е доста, ако се замислиш, доста интересно. Има го трансцендентално поле без аз. Множествеността и разпокъсността на ларвените субекти. Заболяването прави видими разпръснатите пасивни мен, съзрецаващи и свиващи, сливащи миговете в трайнето в пасивни синтези. Множество разпръснати мен тук би могло да означава и отнасяне към себе си през пелена от мъгла. Тези свивания, сливания обаче не са памети, не са рефлексии, те са преди тях и остават именно пасивни, въпреки че изграждат субекти, но не в резултат от активността им, а като първични ларвени субекти. Тоест ние си представяме наистина един субект, който вече е не просто на парчета, ами самите парчета почват да се борят помежду си. Аз малко бих драматизирал даже тази метафора. И не се събират. И са пасивни. Да. Проблема е в единството. Да не предпоставяме това, което прави Кант, Хусрел. Да, който е основен автор. Да. Да казваме, че да акцентираме върху единството на самосъзнанието. На съзнанието като самосъзнание. И да предпоставяме тази рефлексивност всъщност, която е много крехко и обратимо всъщност
в човешки опит състояние, айде, да, така да го, да го кажеш. Даже би казал крека иллюзия. За да не скочим само в пекелено абстрактното, искам само да ви върна към това нещо, тъй като са подозирам серия от хората, които слушат, горе-долу реагират, както аз реагирам на това нещо, където нали, тук що казахме много изречения, към които по никакъв начин не се асоциирам. Нали, уарвените субекти бяха последното нещо. Знаех се. Тоест, дай да пробвам да видя дали аз ви разбирам. Да. Тоест, тук това имаме един човек, където, нали, може да не използвам съправената терминология, но има някакво аз преди съответно да му се случи даденото заболяване. И когато започва то да настъпва, нали, и да прогресира с времето, това, което се получава някакво разбиване в такъв случай на този аз. Така ли? Смисъл, тоест, разбягване, Боб ми харесва. Да. Разбягване, да. Тоест, тези отделни дискретни частици, те са различни проявления на него или са едно и също него, просто в различни моменти, които просто нямат достъп помежду си, имам предвид. Това са с различни характеристики или са тези проявления на тая личност, или съответно тези отделни части, просто специфичното е, че не си комуникират. Ами... Ако мога да ти дам един такъв пример, който обичам да го давам и мисля, че там в книгата стои. Значи как може да се отнасяме, например, ето към тази маса като обект пред нас. Нали, може да си я представяме като образ, рефлексивно, като репрезентация, нали, да мислим върху нея съвсем, да, рефлексивно. Може да се отнасям към нея през телесните си схеми, без да мисля, оставям чашата си, усещайки, че тя е тук през телесните схеми. Да. Това също са единства на опит. Значи, рефлексивното отнасяне, нали, образа ми за тази маса, са един вид единства на опита. Телесните схеми, това, че я усещам именно като маса, не като диван, например, пак са някакви сработвания на моята телесна памет, телесна интенционалност или схеми. Но тя може да съществува за мен и тук са тези, част от, нали, това, което разбираме под ларвени субекти през Делёз, през съзерцателните души на моите ногти, кожа, косми, нали, които изобщо предшестват така да кажем субекта, но не в активен смисъл, нали, че това е моя воля така да виждам този обект, нали, настроиват преди неговите схеми още нещата да съществуват като организъм, да усещам нещата около мен. Но усещане пак е особена дума, подвеждаща, да. В някакъв смисъл преживяването на реалността на цяло, през различните ни сетива, усещания и така нататък, с различните части съответно на тялото ни и евентуално осмисленето на тия неща, може би на някаква следваща, някаква следваща стъпка. Това е нещо, което ние казваме, че са тези фрагменти от този аз. Така ли? Смисъл, това са... Това, че примерно аз в момента знам какво е, да кажем, котешко езиче да ме оближи по ръката и знам какво е пилно по кръка и съответно това са по-различни възприятия и потенциално по начин, по който бих ги разделил, ако, нали, не дай си Боже, да ни хвана, нали, и развия деменция през годините, нали, това са потенциално различни проявления на мен. Okay. Но все пак това, че знаеш, нали, какво и си го представяш, нали, това, този контакт с животното, все пак това са форми на тези единства. Тук има разпръснати сетивности, разляти сетивности, които не могат в единства да очертаят някакви образи рефлексивни или предрефлексивни, бих казала, на аза, на опита. Но това е, това е прочит през какво ние си представяме, че е опитността на човек. Това означава трансцендентално да подхождаме. Да. Тоест, дали, ние си имаме някаква картина, обаче когато ние пък взаимодействаме с този човек, защото ние само до това имаме достъп в крайна сметка, нали, ние имаме някакво портфолио от неща, които върши този човек, неща, които казва, начин по който реагира на нашите неща и така нататък. И в този смисъл, нали, ние като казваме, че той е загубил по същия начин, както е бил аз за си, не тази идентичност, която имал преди, в момента казваме, че
единствено вследствие на комуникацията ни с него, че той я няма, или по-скоро, че има видоизменена идентичност за нас, защото ни това е догадка. Всяко едно от тези неща е догадка за нещо, което няма как да отием и да измериме с един фазомер. Да. Нали? Как? Ние като си говорим с този човек, нали, не може да кажем в такъв случай, че просто то не е същия човек, но той е пак човек и е друга идентичност просто вследствие от това заболяване. Ами, зависи какво разбираме тук под идентичност. Нали? Тя за мен не се заличава. Нали? Той не е някакво бяло платно там, табула раз. Да, в зависимост от, както пък казва тук един друг, нали, автор, този Анри Бергсон, който ми е много полезен с конуса, идеята му за конуса на паметта, за това, че паметта не се намира в мозъка, много интересно твърдение. Нали, начина по който настоящето актуалното взаимодействие между мен и този човек, например, тук и сега, резонира, нали, между мен и него, нещо може да се отключи, може тази разбягнала се идентичност да се събере и да и той за момент пак да е същия. В зависимост от начина, по който настоящето провокира да се актуализират някакви спомени. Било чрез аромата на един чай, било чрез, да, музика. Обикновено, да, музика, или случайно, ако сработи някаква снимка, или ситуация на, да, на контакт между настоящето и това, което, да, актуализира някакъв спомен. Така че идентичността не е като изтрита с гума, нали, или това да е някакъв друг човек. Просто тяло, а пък, нали, неговото тяло, той вече го няма. Това може би е най-голямата драма всъщност на близките, защото това, ако поне съм сигурен, че веднъж завинаги това е табула раса, е напуснато това тяло и вече е фасадно, нали, поне, нали, има успокоение в това. Приемеш в един момент, рано или късно. Да. Но когато в него от време на време проблесва стария човек, който ти изведнъж кажа, ето, нали, тогава усещането за загуба е много по-силно някакси. Ами, точно такъв тип данни имам аз. Нали, една от респондентките ми казва, не е най-трудното да приемеш, че отписал си го този човек. Нали, вече това е едно просто тяло там вегетиращо или така нататък. По-трудното е, казва тя, когато, например, баба ми е същата с някой поглед, някой жест. Нали, пак е тя за момент. Макар и, разбира се, все по-рядки, редки да са тези моменти с ускоряването. Да. Но надеждата остава, че пак може да дойде такъв момент. О, да, до край. Човека не ти позволява да го изоставиш. До край. В смисъл, другият те държи. Да. Изисква от тебе, нали, ангажимент. И само извинявай, че ви прекъсвам, нали, но искам да се върна пак малко и на ларвените субекти, защото понякога има, нали, недоразумение по отношение на това понятие. Няма нищо негативно, нищо негативно оценностяващо или клеймосващо, това, че, нали, казвам, че деменцията на разкрива, нали, едно такова, в известен смисъл регресивно поле на такъв тип ларвени субекти, но те са и в нормалния човек. О, да. Нали, това те изграждат нас самите като субекти. Аз съм само един ларвен субект, примерно. Да. Една ларва. Аз съм една ларва. Тази маса, ако не мислим за нея, ако не я усещаме, не означава, че тя не съществува, пак казвам, за нашите клетки, нали. Да. Аз някак си харесвам това понятие, това и квантов субект, квантови субект, защото те са множествени, всичките тези неща. Нали, за разлика от, примерно, юридическия дискурс, който иска да ги, събере, и там единицата е важна, или нула или единица, малко цифрово мислене, дигитално такова, да. Но че те, освен че са много, изшават. Нали, това много ми харесва някакси при. Нали, това вече е мои добавки, нали, всъщност, към ларвените субекти, но именно Боряна го нарече разбягване, аз бих казал шаване, което при нормалните хора съществува много. Нали, ние шаваме непрекъснато в нашата идентичност. Гърчим се, да, добре, също е нещо, което пак без негативна конотация. И другото, което е разяждат. Нали, където и да бъдат поставени, нали, ларвите, но имат и потенциал, нали, от всяка една тях да се случи нещо по-красиво пък, нали? Той съдържа в себе си едно обещание, всяка една от тях. А ние сме изтъкани от безбройни такива, според мен, нали, как да кажа, пасивно-агресивности в някои случаи може да станат, нали, но пасивности в крайна сметка. И нашата воля реално би била абсолютно скупена, без да има
ларвени субекти, според мен, по някакъв начин, нали, в тях. Нали, иначе сме просто едно число, нали, някакси, докато те създават живот. И аз нямам, също не бих казал, че нещо негативно виждам в тях. Напротив, за мен е това така някакси много по... как да кажа, много по-плътно обяснява някакви процеси, които са на базата на изграждането на идентичността. Mm-hmm. На това сглобяване. Сглобяването става именно благодарение на това гърчене на различни ларвени субекти. И това гърчене ни позволява ние да се променяме, защото, нали, както и Рикьор го пише, и го цитира и Боряна, всъщност ние оставаме идентични, оставаме себе си заради другия обикновено. Да. Нали, не толкова заради себе си. Напротив, аз не искам да бъда себе си, аз искам непрекъснато да се променям и това, нали, на нивото на ларвените субекти, тази квантовизация на моята идентичност ми помага да го направя това нещо, но не мога да го позволя. Нали, обикновено, нали, особено и като учене, един пример и приключвам, нали, който е малко по, като изглежда странично, но като заявиш нещо като учен, ти по-мост не можеш да си промениш мнението, един вид, нали. Но също аз искам да го променя, обаче цялата наука те кара да останеш заради другите, които те цитират, примерно, и така нататък. На много ниско ниво давам примера, но това е в много други области, в които вече ти като си казвам нещо и не мога да кажеш обратно. Откъде на къде? Има го това натиск със сигурност, да. Защото това е... Заради други оставаш се. Само ще вметна една бележка. Това е много интересна тема в науката в момента. Смисъл, има един уебсайт, Retraction Watch, се нарича, където е точно, нали, следи кои трудове, нали, са били отзовани, нали, съответно от авторите си. Да, поради серия причини. Не намерили се някакъв проблем, свързан с данните си или съответно с методология и така нататък. И съответно те, нали, искат да направят някаква корекция или съответно да го отзоват изцяло. И е много, много дебела и интересна тема, защото наистина има този натиск за... Да не го правиш. Да, защото ти си този човек, който направил 20 труда, 20 ебати успеха. Да. Нали, смисъл, ама то не винаги работи по и този там, начин. И там, да, седиш и да те блъскат другите с отрицателни цитати, нали? Но трябва да го имаш. Да, не можеш просто да... Не можеш да останеш. Това е отговорността, всъщност. Да. Която заскобява, всъщност, динамиката на субекта. Да. А тук само още едно нещо искам да се върнем пак към... това за тази загуба на личността по начин, по който е била преди. Ще го мина през мой пример, през един познат на семейството ми, който беше доста възрастен, но горе-долу при него нещата прогресираха много бързо. Нали, наистина за може би около 2 години. Да. Нали, говорим от човек, с който не можеш да изпиеш едно кафе и да говориш неща, до, нали, нищо общо. Но междинния период, някъде, където си личеше, ще се случва някаква много голяма корекция по поведението му, той не беше предишният човек, но не беше и не в час, и беше просто друг човек. Да. Мисъл, беше си съвсем различен гай. Да. Беше някакъв скандален задник, да, но си беше с... Доколкото можеш, поне аз на 20 да преценя, нали, беше си напълно в час с всичко, което се случва и всичко, което му казвам. Сега, това как да го интерпретираме в такъв случай, защото нали, смисъл, човек може малко да се изкуши и да каже да, ама, защото той е, забравяйки неща от миналото си и така нататък, това му променя по някакъв начин личността и така нататък, ама така ли работи равно това нещо или е някакъв друг сет от обосновки? Ами просто тук... Пак да върнем на темата за субекта, не случайно казваме рефлексивност и самоконтрол. Има голям така... Тук може да го разгърнем психоаналитично целият този проблем, тъй като падат именно самоконтрола, самопринудата, цензурата по Фройд. Нали, ако за мен деменцията е една от хипотезите ми, че наподобява работата на съня там по Фройд, но с оговорката, че са разстроени, да, ето тези удържащи самоконтрол, самопринуда, цензура на аза, бариери. И когато това е една от, нали, ако, така, етапите, айде, макар че не обичам да го разделям, няма граници между един етап, втори етап, третия етап и така нататък, заболяването, но действително наява е, хората казват, излиза лош характер, теми табу, скрити истини. Ето тук, Стояне, ако искаш, има цитати, може пак да прочетем. Например, как се държи, ето от този... хубав филм по пиесата на Флориан Зелер. Аз много го харесвам, бащата.
начина, по който бащата започва да разговаря с собствената си дъщеря. Нали? Тъй като той, контекста какъв е взет е за обгрижване при нея в нейния апартамент, тъй като само вече трудно се справя. И какво казва той в една от сцените, от пиесата, но предполагам и, че във филма има нещо подобно скицирано. И цитата е следния. Предпочитам още от сега да ви го кажа, казва бащата. Не смятам да си ходя веднага. А, не, не, в никакъв случай. Дори смятам всички ви да погреба. Ето така говори. И двете, нали, на дъщеря си, тя не е една медицинска сестра, за да помага в грижите. Точно така, ще ви погреба и двете. За вас не съм много сигурен, но дъщеря ми да. Обещавам и аз ще съм нейния наследник, не обратното. В деня на нейното погребение ще държа кратка реч, в която ще припомня каква безсърдечна манипулаторка е била. Нямам нужда от помощ, нямам нужда от никого, не е необходимо някой да ме придружава и няма да напусна този апартамент, който смятам, че всъщност е собствения. И представете си ситуацията на близките, които слушат това. Нали? Понеже кой е този човек? Нали? Но да, кой е този човек? Тук е голям въпрос. Но именно заради тези отслабени, тук вече психоаналитично, аз не съм и толкова, нали, специалист изобщо в тази тема, но наистина характерно е това излизане на яве на лош характер, теми табу, скрити истини, тогава уязвими са и двете страни, и близките. И вината обаче винаги остава в близките, защото, нали, те са в друг тип уязвимост, нали, все пак с ума си, както се казва. Да, имат друго ниво на свобода. Да. Да, изпитва ли, това може ли се каже, че изпитва чувство за вина? Да. Човек, който говори подобни неща. А не неговите близки. Близковите със сигурност, близките, нали, да. Поле вина са били. Ами, в моментите на изплуване има такива данни, защото той, самия човек, е да, има моменти, в които, нали, пак по неформални разговори, аз бях и в групи по взаимопомощ, нали, като така включено наблюдение правих. И много така хора ми казваха, нали, майка ми, например, или баба ми, там, прави абсолютни глупости, казва ми лоши думи, агресивна или пък, нали, неща, които никога не съм знаела, излизат наяве. И следващия ден обаче казва, аз какви глупости направих, аз, нали, не бях на себе си, боже, боже, нали, има някакво изплуване и вид на някакъв, нали, разказ, упомняне на това, което... Така че затова е толкова изобщо много сложна и деликатна ситуация. Да, няма ли някой, който изведнъж, нали, нали, придобива... Нали, изведнъж да го... Нали, слуми. Да, не, в смисъл, да, идва деменцията и всъщност става епати якия човек, нали, смисъл, става, нали, чаровен, забавен... Пред кого? Пред някого, да. Тоест, възможно е чисто като характер, ето, по-скоро да не се клони към такива по-тъмни. Да, например, бащата от пиесата на Флориан Зелер, да, открито така е в много приятен характер, но с медицинската сестра, с дъщеря си по друг начин. Тоест е контекстуално по-скоро. Не падат някакви бариери, които са неясни, не според, зависи от контекста. Зависи, да, от ситуацията, ролевите отношения и въобще на... Да. И тъй като, нали, стана един, той Любо го зададе този въпрос, но той наистина е ключов. Тук може би трябва да кажем тая дума социоанализ и изобщо този метод на валидизацията. Тоест, наистина, как можем да стигнем до този свят? Как ти се успява да се докоснеш до него или да се опиташ да се докоснеш до него? Чрез каква методология? Ти вече спомена до някъде, защото, нали, Боряна е социолог. Нали? Тя не работи с фазер ли беше? Какво казва? Не? С фазомер. Не, тя не работи с фазомери, защото ти преди малко каза с фазомери да измерим нещо преди в началото. Нали? Тя работи с други, други метрики. Да, инструмент. Може да кажеш малко, нали, за да разберат хората наистина как стигаме до този свят на този човек, или по-скоро как се опитваме да стигнем до този свят. Как ти специално си го направила? И аз как го направих? Направих го... имах поредица от така едно цяло лято, айде да го кажем. Бях на гости при една възрастна дама във вилата и, нали, цяло лято ходих при нея да, така, да си говорим. Да, не всеки ден, но да кажем седмицата
два пъти, нали, около. Сега не мога да си спомня и аз. Но така интензивно едно лято успях да бъда с нея, да пием кафе, да и правя компания, тя да ми разказва доколкото е възможно. Това беше единия път. Нали. Да. Другия беше... с деменция. Тя беше жена. С деменция. Да. Форма на деменция. Другия път беше в тези включени наблюдения в групи по взаимопомощ на засегнати близки. Нещо, да, с психолог, нали, събират се хора, разказват, споделят за трудности. Присъствах 2019 година така, в такъв тип групи ходих. Другия път беше, правихме такива интервюта с близки по проект Един психично здраве и социални неравенства към нашия университет. И това бяха тези 6 случая на жени с деменция. Да, между другото, за съжаление, само жени, но това се оказва, че не е проблем, тъй като не намерих... Мъжите умират по-рано. Ами... Не, оказа, не, че... но не ме до... нямах кой... кой да ме приеме. В смисъл, не получих съгласие от близките тогава. Тук след това ще коментирам нещо. Да, и това колко вече изредих? Четвърти начин. Да. Ами честно казано, през филми, изкуство, пиеси, художествена литература, които в неочаквана светлина ни поднасят данни, които иначе по така с едно просто включено наблюдение или едно интервю, ти нямаш достъп до тях. Защото тук се изисква действително не както в конвенционалните методи, които ние социолозите също правим, ами така един разговор, едно интервю или пък включено наблюдение, ама тук се изисква траещи взаимоотношения, да опознаеш освен човека с деменция, той, като говорим за изследователски случаи тук, той обхваща цялата средите социални, в които попада. И ти трябва да станеш част от това. Така че понякога е много сложно това. Човека самия с деменция не те приема, защото смята, че има някакъв заговор. Наели са те да го така следиш, нали, да участваш в заговора. Друг път самите близки, нали, също, които посредяват достъпа. И ти ми каза и за нулевия обаче. Но, чакай сега. Да, и екзистенциалната засегнатост. Да, моите две баби, които ми помагат да оглеждам в техния, нашия случай, останалите. И тогава, нали, не ми е проблем дистанцията, нали, това, че не познавам човека. Така че тази амалгама от всички неща използвам в стремежа си да се докосна до това, що е живот с деменция. Да, това прави книгата, между другото, нали, наистина силно емоционална. Аз бях на представянето и там се виждаше това, но в момента, в който прочете човек първите 20, 30, 40 страници, нали, и разбираш какъв е залога на книгата, той е силно емоционален. Не е, нали, такъв точно, не просто включено наблюдение, ами, нали, няма нищо общо. В смисъл, има залог, който се усеща именно през тази засегнатост, както е нарича Боряна, да. Окей, така че, нали, аз мисля, че нали, някой би обвинил, може, възможно е, нали, в някаква пристрастност едва ли не, но също това е по-голяма близост до самия обект, нали, до така степен, че наистина може да наблюдаваш определени процеси дълго време. Тук мен точно това скъсяването на дистанцията между обект и субект ме вълнува. Там е ключа към успеха за мен, нали. Да. Тук преди съм забравял мъжето. Ти ще да казваш, да. За какво, за мъжете? Оказва се, че наистина жените по-често страдат от видове деменция, дори от коригирано за разлики в нали, популационни динамики и така нататък, дори от коригирано там за съответно възраст, прочее, без значение в коя част на света и прочее. И не е ясно от какво е. Най-вероятно е свързано с част от риск факторите, които водят за това нещо. Но отново, нали, то няма някой, който в момента да може да ти каже, нали, 15% заради алкохолизъм, 10% за... няма такова нещо. Нали, смисъл, те са риск фактори, не се знае. Но е факт, че това по-скоро жените изглежда, че са основно предразположени към такъв тип, мисъл, към по-голям риск за деменция. Е много странно. Мисля, поне за мен беше ужасно странно това нещо.
Медицински може би има някакви обяснения, да, с продължителността на живота. Нали, ако кажем, че да. Жените живеят по-дълго. Не, дори откоригирано за това нещо пак е преобладаващо. Да, но пък аз пък социологически това, което ми направи впечатление, че всъщност изобщо не мога да ги типологизирам така според тия категории наши. Там възраст, пол, образование. Насякъде поразява. Различно е, защото по много специфичен начин се наслагват тези различия, нали, между хората по възраст, пол, образование, семейен статус, различни неравенства. Да, в възможностите и шансовете за справяне с заболяването. Например, финансови, общо материално така, обезпечение, мрежи от близки и приятели, които да участват в удържането на тази идентичност, информираност, нали, за заболяването, както от самия човек, така и от близките му. Близките също, нали, имат ли какъв бюджет от време, нали, в кавички, така да го сложим, имат, за да се отдадат на грижа. Не мотат кавички, не фанеш. Това си наистина бюджет от време. Да. Изобщо, и тогава излиза, че някои неща компенсират други, изобщо не можеш да кажеш при жените така, при мъжете така, при този със средно образование, иначе при този с висше по друг начин. А има ли какво да направим срещу деменция? Защото казваш, ето, нали, различни възможности има. Да. Бюджет на време, може би и друг бюджет, нали, нужен. Да. Има ли нещо, което всъщност може да се направи? За мен това, което може да се... Ние не можем да бъдем подготвени, нали, разбира се, и да сме абсолютно сигурни, защото това не са рецепти, които ще дам тук. Нали, само подходи. Рецептите ли може да са? Но да, когато, как да кажа, аз това го видях, нали, практически в всичките си там наблюдения, включени интервюта и така нататък, и през, нали, себе си, но... когато някак си близките стават практически феноменолози, психоаналитици, без изобщо да си дават сметка за това, както, нали, ние тук научно, нали, работим с тези понятия, инструменти. Да, те не си дават сметка за това, но какво се получава? Да, ти не можеш да бъдеш абсолютно подготвен за всичките тези изпитания, но ако си информиран все пак до някаква степен за това, то е дементния синдром. И какво те очаква? Лошото е някакси, че в повечето случаи никой не те предупреждава, не ти казва. Аз и затова ценностно акцентирам върху това, което и ти Стояне си забелязал, и ти благодаря. Нали, това да се говори и да се споделя. Никой не ти казва, нали, какво ще стане, но ако си подготвен да си информиран, нали, за спецификата на заболяването, ако умееш да поставяш под въпрос тези стабилизации и опори на нормалността, рационално подредена биография, предвидима идентичност, нали, такава, размяна на типове очаквания, конкретни ролеви, нали, отношения, нали, предвидимости, когато, нали, успееш, това на наш, нали, с авторите, с които работя, се нарича така гръмко, такова феноменологично епохе или, нали, поставяне в скоби на определени такива стабилизации, но всъщност собствен да поставяш себе си под въпрос много повече, отколкото да се опитваш да го нормализираш този човек, да го завръщаш към нормалността. Пък, нали... Точно това ми е най-интересно, между другото, което казваш, защото и аз оставам с впечатлението, че част от, нали, тук отново пак базирам го само на някакъв ограничен опит, то личен, нали, от взаимодействието с тия хора е, че ти имаш очаквания те да са нещо и някой. Mm-hmm. И съответно те не отговарят на тия очаквания в рамките на разговор или като отношение, или като каквото и да е. И съответно ти искаш в рамките на разговора да се опиташ да им припомниш как работят нещата. Не? Да им припомниш точно за какво става дума, какво говориш, какво са казали преди, какво са твърдяли, какво са харесвали и така нататък. И те нещата изобщо не работят добре. Не работят, да. И още повече, ето, примерно, да си надписваме хапчетата понеделник, вторник, сряда, четвъртък, да не губим. Аз така спи моите, да. Ти да. То е ясно. Аз на шейк направи събираме. Да си ограждат датите, за да не забравят. А те самите хора с деменция понякога използват
ето тея мнемопротези, да. Чакай да си надпиша на бележка това, че това е хладилника, да не го забравя. Да, да не стане туалет. Да, не стане туалетна, че това е чашата. Или цял наръчник имаше го пак така в един филм, много симпатично, с накратко сина ми кой е, снаха ми коя е, внучката ми коя е, за да не забравя. Обаче в пропаданията това просто не работи. Но и този метод на валидизация, нали, за който, което може да се направи. Да. Всъщност за мен е много работещ и той стъпва върху точно всичките тези неща, които казвам. Нали, да не се опитваш да завърнеш към нормалността в пропаданията този човек. Макар, че много е лесно така да се говори. Представяме си всички 24-часовата грижа и това, пред което са изправени близките. Наистина е лесно така отстрани да се говори. Но кажи, какво е валидизацията? Валидизацията, да, е такъв метод, изработен, открит така от една американка болногледачка на, нали, Наоми Файл се казва, после продължен от нейната дъщеря Вики де Клерк Рубин, подхванати от други такива западни болногледачи, който всъщност, да, нали, ако може да кажем някакъв девиз, което да се приема човека такъв какъвто е в момента. Да не му правим забележка, да не го поправяме, а просто да... Това не означава да влезем в една театрална игра. Да кажем, ето сега една възрастна дама вижда, че има мъж под леглото й. Има халюцинации и хора някакви идват в стаята често да крадат вещи, целият хаос, нали, някой е виновен друг за това. Идват хора. Нали, много често. Целта тук, това е един такъв пример, нали, ситуация на валидизиране. Не да кажете, ами не, глупости майко или бабо там, дядо, баща ми или там, който е човека засегнат. Няма никакви такива хора. Това са, нали, неща, които са ти в собствената глава или какви глупости говориш. Не. Не означава пък и да кажете, да влезете в една театрална игра и да кажете, а да, виждам тук хората, е сега ще ги изпратят, нали, да не те тормозят. А примерно с въпроси, нали, аз честен отговор, аз не виждам тези хора, но можеш ли да ми разкажеш повече за това, доколкото е възможно? Защото знаем, че и речево, нали, нещата... Това наистина прилича на Фройд. Да, можеш, не го виждам този човек, но можеш ли да ми разкажеш малко повече за него? И тогава давате възможност, от една страна, нали, първо помагате най-напред на себе си. Нали, да, това те така казват за тези валидизиращи болногледачи, че това са едни преинтерпретации, как да кажа, съконституирания, нали, на някакъв смисъл, преоткривания на това, че в поведението на близкия с деменция има някакъв смисъл, който е повече нормализираща работа на близкото обкръжение, отколкото негово постижение, но има ефект терапевтичен, нали, и върху човека, когато вие му помогнете, съпроводите го в това той да изрази някаква потребност, страх или, нали, тревога от това, че някой идва, краде и той, нали, не може да се ориентира. Тоест, пък това е измеримо на мала тревожност. Казват, има данни, които ето, нали, помага. Кризите се овладяват до известна степен. Нали, ви няма да излекувате човека. Но все пак облегчавате както себе си в грижите, така и косвено тази тревожност, тази или там, не знам, състояние, в което се намира. Потребност от желание. Форма на емпатия. Да. На чувстване, нали, смисъл, да. Нали... А не е отричане, го приемаш най-малкото такъв какъвто е. Нали, и се показваш заинтересованост, да, фактически. Към него, да. Към неговия свят или това, което в момента изпитва. Да, защото иначе делегитимизира неговото преживяване. Нали, ами потъва в самота. Mm-hmm. Това ще точно кажа, това, валидира го. Като, може би оттам идва думичката валидизация. Нали, но нали, казваш да, приемаш, че той има тези чувства, тези преживявания, тези... И го поддържаш още в вашата обща реалност, някакси общо споделена реалност. Иначе това защо е, само ще, да не прекалявам, защото
Когато, значи, тези халюцинации, въображаеми сюжети, в които живеят хора с деменция, за мен лично, какво е моето обяснение, нали, защо са? Защото са блокирали именно схемите на тълкуване и разпознаване на другите тук и сега. И огледалното отражение в другия... но както иде... е така, ще използвам пак един пример, за да не звучи толкова, може би, неразбираемо. Една жена пак от групата по взаимопомощ казва: майка ми вкъщи не ме разпознава. Не знае коя съм. Мислиме за съседка или за там колежка от преди 30 години. Обаче в момента, в който аз изляза от вкъщи, за да свърша някаква работа, малкото моменти, в които дори мога да си го позволя това, тя ме търси. И сега как да разбера този театър, нали, понякога? Хем не ме разпознава, всъщност ме търси. Нали? Значи ме знае коя съм. Но тук какво е? Нали, тук ние не трябва да се залъгваме, че деменцията е обвързана с някакво знание, репрезентация, образ за другия. Има някакво знание в кавички, но то е в резидуума тъкмо на самотата, на това, че защо... когато той потъва в тези сюжети и собствена реалност, това е потъване в тая онтологична категория на самотата и са компенсаторни, как да кажа, някакви техники своеобразни, в които човека живее с другите и всъщност оголва своята най-човешка, човешкото, да си в съобщност с другите, а не че наистина. Нали, другия е там от нищото, отнето другия се появява, да, а не че в живата ситуация лице в лице е разпозната дъщерята. Тоест има такава нужда от другия. Именно, да бъдеш с другите. И това го държи човека с деменция до последно. Така се забавя самия процес, който, за съжаление, разбира се, накрая знаем какъв е. И то затова всъщност, нали, основната думичка, която има някакво противодействие, е грижата. Или грижите. Тоест, какви грижи трябва да, ако може да осигурим, и кой да ги осигури, нали, където вече проблема става, нали, не е феноменологичен толкова, колкото е политически, но преди това наистина си говорихме, че, нали, Любо тук ще не каже какво е видял, че има и медицински общо. Съм сигурен, че науката, нали, и технологиите, особено фармацията и всичко останали, 100% са казали, ние ще го решим това проблем, нали, по някакъв начин, нали, както науката по принцип се фаща всеки проблем. Така че не е оставен само на грижите на близките или на някакси на човешката ситуация, в която един човек помага на друг, или държавата добре чрез политиките помага на някой друг, а искаме да го решим окончателно. Любо, ще ли казваш за това нещо, че си видял различни такива медицински опити? Тъпото е, че буквално точно това ти казва в момента науката, че ние не мога да решим в момента този проблем. И че, мисля, поне в момента няма решение, няма заявка за добро решение, няма добра посока за решение също така. Това е много кардинален проблем, с който в момента сме абсолютно на гол. Да. Преди влезем в това нещо, обаче искам, защото има още една тема, която е, може би, по-свързана към това, за което си говорихме, а то е частично все пак свързано и с това, което знаем от наука и прочее, е тая прогресия. Нали? Защото, нали, в момента, в който вече е диагностицирана деменция, нали, четох една ужасна статия в интерес на истината, наистина беше ужасна, на някаква жена, която е била диагностицирана в Щатите. И съответно тя, нали, има цитати от нея и така нататък. На нея са и казали, това би примерно 20 на години, са и казали лекарите, нали, като, нали, се диагностицирали, нали, тя пита добре, какво да правя сега, нали, защото очевидно все още е със всичкия си и така нататък. И те викат, ми отиваш къщи и чакаш да умреш горе. Това се случва. Много рядко науката остава. И с такъв ситуация. Какво по дяволите, нали? За мен това, което ми е интересно, не, по какъв начин не само прогресира дегенеративното, но по какъв начин прогресира възприятието на човека за това, че е с това заболяване. Не? Защото има много хора, които, не, имат тази диагноза, обаче все още нямат този ефект върху себе си, все още са с близките си. Изглежда като някакъв много неприятен момент, защото, не, това да знаеш, че просто, не, чака някъде една гилотина, нали, която, нали, ще
прекъсне това, което си ти, по начин, по който го възприемаш. Според мен е... Те това... прачат трябва, прочетеш дневника, но не така. Да, да. Той има опитва, в BBC да. Ни хубави филмчета. Да. Да. Тази клавиатурна грешка, книгата на български. Клавиатурна грешка. Да. Не съм я чел. Между голям фен на Тери Прачет съм, обаче не съм, не съм учил това. Ето има две много интересни теми. За евтаназията, нали, да, направи клипче да, да, и за деменцията. Да. Да. Извинявай. Да. Не, нищо. Отказвам, че това, което исках да кажа е, че самия при този Прачет, ако го използваме така като пример, наистина има едно отношение към всичките тези проблеми, когато все още е в началните етапи, макар че аз се наистина бягам от това етапи, фази, нали? Защото според мен наистина не можем ясна граница да начертаем. Но когато е по-рефлексивен, да, съвсем по един начин си представи, да, и тогава е това негово желание за евтаназиране, за изобщо да направи всичко възможно, дори с алтернативни на конвенционалната медицина подходи, нали, всичко възможно да направи, инвестира там, но това е Тери Прачет, нали, има нека възможност. Нека бюджет на време. Да, и финансово. И пак накрая не се получава това, да, не умира евтаназиран, Аз мисля, че променя се отношението. Да. И от, както каза ти, има много хубави филми, които очевидно стъпват на сериозна практика, нали, какъвто и все още Алис, да речем. Очевидно това не са измислени въображения на някой, който решил да направи някакво филмче. Да. Нали? Зад това, този филм със сигурност има много сериозно проучване, според мен, и консултации, но и там се вижда как в един момент, нали, тая тревожност за това как аз ще се разпадна и ще изчезна и повече утре после ще се буде и няма. Да, изведнъж човек започва малко като дауиски така, макар че това е много захаросано казано, но изведнъж живота става много по-прост, като че ли. Поне и във филма се вижда, той е по-труден и по-неприятен за близките ти, защото те трябва да го наблюдават това и някак се да свикнат с това, че вече нали, ти вече си на парчета, не е ми и така нататък, но се вижда как това е въпрос, нали, абе как ще се справя с това заболяване, което очевидно цялата наука е дигнала ръце, което, нали, е много рядка ситуация сега, не знае колко такива заболявания има, в които науката ще каже, ми това, което казвате, ми нищо не можем да направим, т.е. не можем да предоставим медицинска помощ, не случайно тези две понятия също са много важни, дори и в правото, нали, има помощ и има грижи, нали, когато медицината с нейната агресивна, нали, такава концепция за това, че ще реша проблема и сега веднага радикално. Тя иска това да реши, но помощ, не може. Но не може, да, и тогава остават грижите. Нали, грижите, включително палиативни грижи. Нали, тези грижи са вече такива, които приемат, нали, факта, че... Но това приемане и неговата драматичност, според мен, в един момент угасва. Както угасва и с идентичността някакси. Тоест, нали, идентичността е обвързана с бъдещето. Обаче тези хора ми се струва на мене, поне от това, което аз съм виждал и във филми и съм чел някои неща, но в един момент все повече живеят в настоящо. Между другото, в книгата има доста за темпоралностите, тези ретенции, така нататък. Има феноменологичен анализ на това. Нали, увременяванията, нали, така ги наричаме. Да. Нали, те живеят, нали, според мен, нали, така съвсем просто казано, все повече в такива много по-кратки отрязъци от време, в които това няма никакво значение, че няма някой, който да ги изликува. И сякаш не се страхуват от смъртта в тези си вече в пропаданията. Да. Нали, страхува се кой? Ние. Нали, или те, когато са рефлексивни. Е, такива камикат за пилоти не трябва между другото. Само казвам. Но да, затова искам да кажа, че няма такова като фундаментална тревога от смъртта. Нещо фиксирано. Това са всеки път различни отнасяния. Той пошуц, нали, който, нали, страха от смъртта, обаче структурира живота, как ще премине. Но в пропаданията, в липсата на, нали, в разбягналите се там идентичности, рефлексивности, сетивности, както искате, аз не мисля, че има страх от смъртта в тези моменти. Страха е в изплуване. А дали е защото е практически настъпило? Какъв случай. Смисъл, ние имахме един разговор, който беше наскоро с Стоян, където си говорихме именно за смъртта. И, нали, минахме там и през дефиниции на... Минахме през кога настъпва. Да, по едно време. Съдебно-медицинския дискурс. Съдебно-медицинския. Но, пивам си тогава и на него му споменах, че в някакъв смисъл аз пивам за себе си асоциирам смърт също и с до кога мога да твърдя, че тази непрекъснатост на, нали, на моето субективно възприятие, нали, от когато, нали, от преди минута, от преди
час, ден, година назад и така нататък. Нали, наистина продължава да е непрекъсната в смисъла на... Нали, събуждам се обаче, не знам, че съм си легнал предишния ден. Продължавам да съм азът аз. Нали, до каква степен може това да кажем, че мога да го използваме също за дефиниция за смърт? Мисля, ако аз утре да приемем, че загубя абсолютно пълната си памет, маниеризми и прочее на това, което съм аз, нали, това, което е вследствие на моята опитност и така нататък, нали, това, в смисъл, кой може да твърди, че това е любо? В смисъл, окей, има го физическото един брой любо, обаче оттам нататък, нали, това, което, нали, дава останалите звуково-визуални сигнали, нали, в смисъл, очевидно е нещо друго. Смисъл, очевидно с предеменцията е по-отцветено, защото нали, е някакъв градиент, нали, има и тези съответни изплувания, които ти спомена, които го правят още по-странно цялото нещо. Нали. Но не е ли свързана в крайна сметка идентичността и с това, нали, дали този човек все още съществува? И не може да си представяме, че, нали, има... Има какво да кажем, че може да са два отделни живота даже в рамките на един физически живот. Ама тя идентичността е в тялото ти. Така в смисъл, нали, това, защо ги има всъщност и изплуванията? Не можем да кажем, че, нали, само... рефлексивното там се блокира. А между другото и това е различно. Кога блокира и кога се разбягва. Това също са различни неща, ама да не се отплесвам сега. Но тъкмо защото имаш сегменти, седименти или кристали от рефлексивността и идентичността в това рефлексивно самосъзнание за себе си и в телесните схеми, че дори в ларвените субекти, това са непрекъснати взаимопрониквания, спектри, напрежения, сливания, разбягвания. Нали, аз не... дори да си ти като едно вегетиращо тяло, пак е твоята идентичност. Иначе обратното е дуализъм за мене. Това, което казваш. Аз избягвам от това. Пак аз бих бил малко по-радикален, дори ще кажа, че всъщност любо не съществува. Някакъв съществувам, да. Ама ти си значи като този, като Джон Лок там, който, да. Не, просто това, че той си го сглобява, нали, наистина, всъщност и успява да се удържи в единствено число, да речем, на мен ми е много трудно това. Нали, аз не бих казал, нали, това тръгнахме с това, че оставам себе си заради другия, нали, тая самост. Нали, само заради това, иначе по никакъв начин не бих искал да бъда един. Нали, може би, не знам, това може да е специфично мое, но нали, ти някакси така много драматизираш това свое единствено число и кажеш сега, ако аз вече не съм себе си, това тяло, нали, фасадно, то няма нищо общо с мен, аз съм мъртъв. Няма такова нещо според мен. Ти си по-жив от всякога, когато забравиш за любов. Защото тогава твоята потенциалност, нали, става много по-голям обхват има. Но мисля, че ти бъркаш две неща. В смисъл, аз като казвам един, нямам предвид един с едно мнение, един начин на поведение и съответно, нали, някакъв снапшот на това, което съм аз. Мисля, очевидно нямам това предвид. А по-скоро аз с различните ми потенциали за взаимодействие, които може да си ти по един начин с мен, по друг начин с нея, по трети начин, като си сам под душа, нали, и така нататък. Никой не знае за щастие. Само ти си знаеш. Нали, той потенциал пак е част от тебе. Нали? Ти си някакво комплексно същество с много различни потенциали, които, нали, са всеки. Много се подредил. Това, което ми го казваш, е много подредено. Това е пак едно. Ето какво... Едно чекмедже се направи. Какво е извън от това? Ами точно това е хаос. Хаоса в теб, разбираш ли? Ти си ги подредил тук на една така, отвараш на портфолиото и казваш, ето тук потенциали и прочее. Пак е едно, единствено число, разбираш ли? Това е просто едно чекмедже, в което си подредил картички на себе си. Те снапшотове, окей. Аз ти говоря за хаоса в теб. Аз точно казвам, че не е снапшот. Ами ма после обясни нещо, което изглежда като поредица от такива. Ти каквото и да направиш, има рамки. В смисъл, ти не можеш да си ракета утре. В смисъл, ти в крайна сметка имаш някакви рамки. Има, защото просто живеем в физически свят, нали? Въображението няма рамки обаче. Не, в смисъл, разбираш ли, да, аз те разбирам какво имаш предвид, обаче според мен ти пропускаш хаоса в себе си. Нали, то е огромен хаос, който ти нямаш контрол и не можеш да кажеш, че е твой. Окей, дори да приемем, че има такова нещо, което наричаме, нали, хаос, което е част от твоята идентичност, нали, отново това хаос е с някаква характеристика.
И в момента, в който кажем, че хаосът на Стоян Ставро, нали, е хаос прим и съответно той изглежда по един начин, той ще е различен от нейния, от моя, но той е твое. И сега представи си, ето, интегрирахме го цялото това нещо в уравнението на Стоян Ставро, нали, представи си, че утре имаш друг хаос, имаш хаос секунд, нали, където ти прави други неща. Мисъл, това нищо не прави хаоса. Добре, де, ама да. Какво значи, ако пак се върнем на това, че има едно тяло само, това искаш да кажеш, което е в кома или вегетира там, или не знам, просто едно тяло. Е, и тогава го, теб те няма. Нали? Това ли... Казвам, че нещата, които са били в тялото, които позволяват тази комбинация от взаимодействия плюс хаоса на Стоян Ставро, нали? Когато това нещо, каквото и да е било това нещо, което най-вероятно е вследствие нали, на взаимодействието на невроните ти и така нататък, бива оттрепано рязко, преминава прът през главата ти или съответно имаш някакво невродегенеративно състояние и така нататък. Обаче остава тялото и какво правим? Тялото... То е живо още. Именно точно така, но нещото, което е дефинирало във всичките тия аспекти нали, човека, го няма. Не значи, че няма някой друг. Да. И след на този друг може качествено да се различава много това нещо и да не припознава по никакъв начин предишното и да не си спомня предишното. Защо ние твърдим, че тези неща са свързани, нали? И защо ние не казваме, че нали, това са двама отделни индивида. Някой го казва, ето Джон Лок това ти казва. Той е точно такъв проблем има като твоя. Че става въпрос, че той има такива твърдения, че едва ли не, ако аз имам същите идеи като Декарт, имаме различни тела, ама аз пак съм Декарт. Такива неща твърди, че числовата идентичност може да е различна, но качествената, нали, там слага акцента. Има и такива хора, които това твърдят. Но а за мен това е дуализъм и без тяло какво правим? Ма защо е дуализъм? Ами, защото слагаш тялото. Е добре и какво? То е проблем на тялото. Е, добре, какво правим с тялото, ако те няма точно този човек, нали, който е. Просто е друг обитател, нов наемател имаме вече. Така е. Това е дуализъм. Е, това е дуализъм. Това е, да, дуализъм е. Ама всъщност, нали ти казваш, нищо от мен не е останало. Не е ли дуализъм? Но всъщност тялото ти е останало. Не е ли дуализъм? Това е ключово. В смисъла на това, че нали, едното може да съществува без другото. Нямам. Това как го разбра? Е, смисъл, защото от дефиницията на дуализъм. А, по принцип дуализма. Аз говоря за тебе, ти можеш да се чувстваш без тялото си. Не, абсолютно не можеш. И тялото може да се чувства без тебе. Да, да. Бъди сигурен. Просто ти не можеш да рефлексираш върху тази ситуация, за да кажеш, че тялото ти в момента вътре с него има наемател и това си ти. Нали, смисъл, тази рефлексия ти липсва. Обаче ти си в тялото си. И затова, нали, когато изпаднеш в кома, никой не те обявява за смърт. Нали, мозъчната смърт, нали, която е, сме си говорили, тя е най-големият компромис за смъртта. Нали, при живо тяло ти позволява, нали, да кажеш, че вече ти си умрял. Това, което искаш да кажеш ти. Но това е инструментално само за целите на трансплантацията. Ето, след като минеш една много сериозна процедура, която очевидно има за цел да ти вземе органите. Нали, за да може да освободи това тяло от тебе, нали, за да може то да отиде да потегли към някакви други места и към други тела, нали, да се разбягаш. Нали, ето ларвите да тръгнат на други места. Но съвсем други. Нали, те са, нали, съвсем така медицинския дискурс е тук. Така че на практика, нали, ако възприемеш, разбира се, този дуализъм и кажеш, че нали, ние спокойно можем да възпитаме любо и в стъкленица, това няма проблем, но за мен, нали, пак бих успорил думата че... дуализъм. Не разбирам, наистина не мога да осмисля защо я използвате в момента. Защото акцентираме на единството между... Нали, без тялото си ти не можеш да бъдеш любо. Факт. Да. Точно така. Ама искаш да кажеш, че нали, от това, което така аз те разбирам, нали? Ако го няма този човек, който си... В твоето тяло, ти не си. Спомня. В крайна сметка, ние сме тялото ни. Да. Нали така? Ние сме някакво проявление на това, което е физическия субстрат, което да речем тялото. Не? Това е нещо, което е някакъв социален елемент, където може да взаимодейства нали, с другите такива социални елементи и проявления на тялото. Нали, на стояние на тебе и така нататък. Нещото според мен това е не знам, мисля, че е важна точка от цялото нещо, тая идентичност, откъде идва. Да, и ако махнеш дуализма от уравнението, няма проблем с тази идентичност, нали? Защото това, че той не може рефлексивно да се удържи в тялото си и да се разпознае в тялото си, нали, не означава, че него го няма. И затова хората, нали, които имат такъв проблем с собственото си сглобяване или с разбягването си,
отвъд тялото си, отвън тялото си и така нататък, което не знам при деменцията доколко е постижимо, защото те продължават. Да, но може да кажеш наистина това, което каза деменция, според мен може да кажеш. В това тяло има друг наемател. Ама има ето такива данни. Една жена не разпознавала собствената си ръка. Огряла я от слънцето и тя се изплашила. Нали? Това, тоест, тук единството на, на телесните схеми. На телесните схеми също е поставено под въпрос. Това са и патологии, които извън деменцията се появяват. Психопатологии, да, шизофренията, например. Да. Чуждата ръка, да. Както и фантомните, нали, и болки, фантом. И така нататък. Нали? Това са свързани с нали, на телесните схеми. Нали? Но и ние можем ли всъщност да си представим тяло без памет, памет без тяло? Е такива неща. Нали? Представяме ли си ги? Ама то го има. Нали, смисъл, да, не може да се поставим на място, може би, на хора, които имат подобен тип патология. Да. Не, тук да, друго имах предвид, но както и да е все в този дух на мисли за дуализма. Да, това е голяма тема сега. Това, да не, повечето от... В момента е много модерна, нали? Със сигурност. И не само в момента. Тя е от 5-6, 7-8 века, нали? Модерна, в момента последните 7 века. Тия дни. Да, така че ние това просто нали, няма как да го решим, но според мен е правил, как да кажа, този, който е по-продуктивен, ето виж нещо, което не теб ти харесва по принцип, нали, при грижата специално, нали, а не при помощта, защото, примерно, взимането от лица, обявени в мозъчна смърт на органи, за да бъдат дадени на реципиенти, това е медицинска помощ. Ето ти тук можеш спокойно да ги подредиш нещата дуалистично, нали, няма проблем с това. Но когато говориш за грижата към човек, който е болен от деменция, тогава дуализма няма да ти помогне. Нали, в смисъл, той няма да те тласне към грижи. Той ще тласне към нещо друго. Аз да някакси за да остави шанс на грижата, нали, като нали, значително по-различен подход, нали, там ти трябва нали, да удържиш някаква. Не, разбирам, то в смисъл, споменаването на това не е с цел да ходим към решение за по-добра грижа или каквото и да е нали, към деменция. По-скоро на мен ми беше някакъв постъп към по-добро разбиране на човека, който влиза в това нещо и съответно какво се случва с тази идентичност. Мен това ми е интересното. И нали, не твърде, че трябва да бъде интегрирано в законодателство или нещо подобно, а по-скоро по какъв начин ние разбираме аза. Мисля, мен това ми е супер интересно, защото не мога да се съгласа просто с това, което ми твърдите за момента. Точно на базата на това, което ти казваш, може да се легитимира запрещението. Нали, може да кажеш, този човек вече няма представа кое е в това тяло, нали, останало само една нали, куха обивка и дай сега ще му назначим настойник, който по-добре знае кои са му интересите, т.е. да го лиша от воля на практика. Защото нали, той вече, това е едно тяло, чисто тяло, което нали, голо тяло, естествено тяло и т.н. Обаче ние имаме все пак към него едно имущество, имаме някакви други отношения, които все пак са свързани с трети лица и за да осигурим някаква сигурност, нали, дай ще му сложим една чужда воля да го управлява, нали, един човек, който ще му е настойник, да рече. Нали, ето ти, нали, ако приемеш нали, това, че това тяло вече не е негово, докато ако настояваш върху това, че нищо, че той нали, по някакъв начин се разбягва, но все пак той е той, там е вътре или това. Това е този човек. Нищо, че както и ние се променяме. И ние можем да вземем грешни решения, може да са ирационални, може да са тотален шит на нали, това, което приемаме и супер да след това да съжаляваме. Обаче си имаме право своите грешки. Това е новото оправдание да се махне запрещение да речем и целият разговор. Нали, но всъщност нали, това продължава да настоява, че нали, ти не си един наемател там с ЕГН в тялото си. И като се смени ЕГН-то, значи другия наемател, сега нов договор за найем ще правиш, преконституирам нали, цялата презентация навън на този човек, включително и чрез настойник. Така че, нали, смисъл, юридическия подход е точно той. Но той не е на грижата. Не е на близките даже. Само и нещо ще се сети още тук в контекста на това, което казваш. Понякога нямаме избори, трябва точно това да направим. Понякога да. Защото тук имам такъв случай. Нали, как да се грижа там за близкия си, мога да използвам неговия апартамент, давайки го под наем, за да използвам средствата, за да се грижа за него. И но, да, абсолютно съм съгласна с това, което ти казваш. Но има такива случаи и то се вижда, нали, заради грижата ти нямаш просто друг избор. Освен да му станеш настойник и да поемеш неговите дела и да използваш средствата за грижа. Ама и тук идва още едно отстъпване. Значи от помощ отидахме, нали, понижихме, така да се каже, активността в грижа и има още едно понижение, което в момента, между другото, дори в правото го има на подкрепа. Нали, това е другото понижение, нали, свалянето надолу. Нали. В смисъл, ти не се грижиш за него, защото това предполага някакъв патерналистичен
компонент, нали, в твоето действие спрямо него. Нали. Нищо, че му оставаш воля, но нали, тя е под опека, нали, грубо казано. Докато подкрепата, нали, това са мерките за подкрепа, където имаше няколко законопроекта, нали, за това нещо и така нататък, и така иначе не станаха. Факт, България имам предвид. Нали, при подкрепата, нали, да, има мерки за защита, това, което, нали, в един момент взимаш, деца каза, инициативата и почваш да правиш под тря, но те са крайни. Нали, т.е. трябва да изчерпиш всички възможни мерки за подкрепа, да се опиташ, нали, да подкрепиш този човек, т.е. да валидизираш. Това, бих казал, че това е юридическия вариант на валидизацията, на която Боряна говори в социологически план. Нали, смисъл, да, нали, да се опиташ да зачетеш като валидна волята на този човек, дори да, нали, подкрепиш. Нали, да я подкрепиш в посоката, в която тя е, дори когато е против неговите интереси. Примерно едно лице иска да дари нещо. Обаче после пък какво ще прави, като дари някой да му дава пари, да речем. И ти можеш да търсиш да балидираш, добре, ли, какво ще направим, как искаш, защо искаш да дариш. Нали, смисъл, има един такъв човек, който е достатъчно доверен, доверено лице, с доверителна връзка, което да инвестира, нали, някакво време и усилие, за да разбере как да подкрепи по най-добър начин тая воля, за да може тя да се валидизира. Ако се окаже, че това защитава вече сериозно, не просто интересите, а някакси конституцията на този субект, неговото бъдеще и прочее, тогава, нали, може да се применят към мерки за защита. Но те са вече по-близки до грижата. Те са нещо пак, нали, различна думичка между грижа и помощ, нали, но защита. Така че, да, смисъл... И тук влезахме, между другото, в този разговор, който Любо се опитва да отреже, макар че, нали, в началото си говорихме, че искахме да го говорим. Мисля, че има време да кажем няколко думи за това. Всъщност, какво можем да направим извън, нали, така се каже, грижата в семейството. Нали, това, че сега, вярно е, че в България, може би, мисля, че и Боряна го пише в книгата, нали, това е останало изцяло на 90 и няколко процента, сигурно, нали, спекулирам, на семейство. Нали, така. То не излиза извън семейство. Това е проблем, някакви групи за взаимопомощ. Е, да, да, ама пак, нали, ножа опира до кокала. Да. Хората прибягват обикновено в държавните домове. Така, няма места, докато някой не почине. И частните хосписи, което е... Нали, аз там не се наемам, имам епизодични включвания, така, пак наблюдения, но освен грижа за тялото, нали, къпане, там, рязане на ногти, смяна на памперс, да, има някакви откъслични форми, например, на културна дейност, но много... Но не смея да твърдя, наистина нямам терен там. Имам към грижата от дома, в къщи, да, макар и човека и там да не се чувства от дома си. Нали, доста често. Но да, хората са принудени да ползват тези частни. Да. Или наемат, да, лица за помощ. Да. Да, лични асистенти и така. Ако имат телки, е, да. Нали, като човек с увреждане. Да. Да. Сега, нали, ние това си говорихме също, че излезе един такъв брой на Капитал, в който показваш, че това е бизнес, който в Европа, особено във Франция, много сериозно се развива, бизнес за трилиони и така нататък. Това, което ми направи впечатление, но в България, нали, ние изоставаме, но пък имаме голям потенциал, нали, така, когато изоставаш, нали, хубавото винаги в капиталистическата перспектива, че имаш потенциал, когато изоставаш. Нали, там беше много любопитно, че този културен живот, за който ти казваш, беше казан последния начин. Някои домове осигуряват аниматори. Тоест, нали, културният живот, нали, това, което ние се опитахме да видим през живота с деменция, нали, тази, как да е, комплексност в възникващите взаимоотношения, опитите да стигнеш до него, нали, да, или до някакви части от него и прочее и така нататък, всичко до това нещо се превръща, нали, така през как изглежда метода за валидизация, когато това е метод на анимация. На анимация, нали? Че, нали, ето, Мики Маус малко. В смисъл, оказва се, че отново, нали, идеята тук на икономическия подход е всъщност да представи нещо много по, как да кажа, комерциално, забавно едва ли не, и това нещо да се превърне в форма на подкрепа, на грижа, ако ще, че и на помощ, нали, в смисъл да мине между останалите неща и да се представи като нещо, което се продава и е с грижа за тези хора. Но пък Любо ти каза, че всъщност си видял, че този бизнес не е чак толкова успешен. Не, то тъпото в този, нали, кавички бизнес е, че изисква нещо, което много трудно можеш да оптимизираш. Мисля, изисква много народ.
изисква много хора, които съответно да извършват тази дейност. Която тази дейност, въпреки че на много места се води като неекспертна, непрофесионална и прочее, същевременно с това, да, тя изглежда, че изисква скандално количество лични качества, които са трудни за придобиване на цяло. В смисъл, всеки, който е работил в някаква група от хора с повече от двама души, е наясно, че нали, хора с някаква доза нали, социални умения, емпатия, внимателност, така нататък, добри в комуникация и т.н. всъщност не са супер често срещани. А представи си, когато нали, общуваш с човек, който не е... Труден. Да, не знаеш как да общуваш. Търпение и така нататък. Тоест, това, нали, представи си бизнесът ти да разчита на някакъв такъв ресурс, който почти не съществува. Нали, така че да имаш добра услуга. А, нали, второ, ти да трябва съответно да... Другата думичка услуга. Точно така. Да можеш все пак това да го предоставяш в някакви рамки, които нали, да са ползваеми от тия хора. Сега имаше едно остойностяване. Това беше, мисля, че от 2020 сега сигурно се е променило като себестоеност за щатите конкретно. Мисля, че беше около минимум 380 хиляди долара за средната грижа, която е необходима за човек с деменция. Годишно? Не годишно, нали, но лайфтайм тип нещо. Да, лайфтайм, да. 380 хиляди долара, като това е, нали, мисля, че на куп се считат и хората, които са вкъщи и домове и така нататък. Тоест, среден разход, който може да се представи, което между другото, това са много пари. И знаеш, като си представяме тази сметка, той е масраф. Кой ще го... Провери ли какво значи масраф? Добре. Кой съответно ще го плати? Ами, първо, държавата абсолютно не желая да плаща нещо подобно в общия случай. Има доста малко места, където съответно различни такива проявления на деменция биват покрити нали, от някаква здравна каса и прочее. Частни застрахователи също това не е много оферта, т.е. имаш един натиск, където нали, тая услуга наистина може да бъде заплатена, но не спрямо това, което ти искаш. Мисля, не можеш да отидеш просто и да кажеш, ето сега ще отвориме нали, домове навсякъде и ще струва толкова и съответно при тебе ще се избочва от клиенти. Нали? Да. Това не е такъв тип бизнес. Плюс това е очевидно, то е много ключова социална дейност. А нали, мисля, то е... Ако решиш да го направиш, нали, то... Та работа с аниматори няма стане. Смисъл просто... не, то е просто изородско, разбираш. Смисъл просто не от тия неща, където добре работи също с този тип натиски. Нали, има някои услуги, които са смислени да бъдат нали, в обществената сфера. Нали. Трудно може това да работи като частно нещо и да е супер успешно. Сега, има примери и за обратното да, принципно. Да. Това тук ще изложа, защото малко ми се объркват няколко нали, статии, които съм чел последните няколко дни, но мисля, че един такъв дом има в, прямо в Япония, където на тях подхода им е не да е тип старчески дом, където нали, просто... Да, младежки дом, за старци. Ами, по-скоро да не е фокуса да не е лечебно заведение тип усещане. Той е пак сграда, пак с хора, които извършват практически същите действия, само че те го правят да се усеща като жилищна сграда. Просто нещо е жилищна сграда. Да, има ги такива. Долу има магазин, ресторант, смисъл, има място, където... Тоест, повече е целта да не е... смисъл, да не навява лъх на медицина. То има и други форми, такива добри практики. Там, примерно, какви бяха зелени ферми, където нали, такъв тип хора с деменция нали, живеят там, грижат се за нали, растения, животни. Други, които живеят в нещо като общежитие, но не като дом. Нали, ами, да, защитени пак някакви от типа комплекси, да не кажа някоя глупост. Бягат ми в момента. Да. Да, има ги на, в докладите за добри практики на гражданско сдружение Алцхаймер България. Но такива, да, добри европейски практики. Сега за Япония, да, не знаех там, но има някакви такива форми за грижа в общността, нали, така ги наричат. А за Швейцария това не знам, четох го преди много време, между от няколко години, че даже се създават градове, които са от различни епохи, от 80-те, 60-те и така нататък. Да. И хората, които един вид деградират, това пак е малко...
като някакъв увеселителен парк на, на някакви забравящи хора, нали? И ги връщат реално като че ли в миналото, което те помнят. Обаче да точно е това го имаме и в романа на Георги Господинов. Понякога хич не е добре да си спомниш. Времеубежище. Да. Точно една дама, страдаща от деменция, как си спомня. Сега ще те върна до 90-те. Да. Не е винаги добре, и това не е добре, да си припомниш някои неща. Един последен пример мога да дам, защото мен ми беше по-скоро интересно. В Финландия, примерно, какъв тертип са възприели. При тях по-скоро на държавно ниво го има желанието по-скоро да се клони към отглеждане в къщи. Не само от семейство, но и самостоятелно. Хората просто си стоят в къщите, тъй като твърдението там е, че води до по-малко стрес. Да. Съответно хората по-лесно се адаптират към вече позната обстановка и така нататък. И начинът, по който те си представят, че се борят с това нещо, е посредством пък технологии. Нали, за да може част от този от тази себестойност на капитала човешки, която трябва да се изразходи за отглеждането, да може да се митигира през неща, само които не го... Само не отглеждане. Отглеждат се зеленчуци, човек. Гледане, айде, най-добре. Но отглеждането е доста... Два пъти я каза и качаща поправя вторият. Да. Забравих си мисълта. Голям съм... Нищо да е през технологиите там, да. И човешкия ресурс. Да, това, което те правят е, съответно, има някаква схема на комуникация между екипа, който посещава хората, които са с деменция. Имат съответно и групи, в които различни хора могат да си говорят, така че да го има социалния елемент регулярно. Част от диспензирането там на медикаменти и прочее е всъщност направено с някаква автоматика на серия места, така че да не изисква човек да трябва да ходи и да казва, не спи ли си хапчета сега и така нататък. Да. И съответно част от засичането, дали човек е излязъл от къщата и така нататък, в някакви граници се е случило. Съответно, те могат да пуснат пълно екип да видят, че някой е примерно излязъл в 3 сутринта от къщи, което е проблем. Но ако е излязъл в 3 на обяд, е отишъл до съседа си, примерно, и тъна, това е по-скоро нормално поведение. Смисъл. Тоест, те заложили някакви такива граници, с които да може да митигира до някаква степен този разход на човешки капитал. Не знам, мисъл, очевидно това пак накърнява някаква степен свободата на човека и така нататък, но пък като го сравниш с другото, където така или иначе ти си от място, където не може волево да си тръгнеш, по-добре това място да е вкъщи. Да, разбира се, че най-добре да е вкъщи. Другия въпрос, технологиите помагат, но в същото време точно живия контакт с хора, които да са около теб. Това отчуждава и Там са съседи са го... Да, там са съседи са го разрешили като нещо. Мисля, че ти като си в крайна сметка на същото място, където си, ти имаш все пак достъп до останалите хора около тебе. И това, което бяха описали, че прямо правят там с някакъв каданс, примерно на всеки месец, там две седмици или нещо от този порядък, има някакви конкретни занимания, които се правят вече на общо място, примерно идва свещеник, с който си говориш за религия, идва социолог. Да, социолог. Или с който си говориш за книгата. Смисъл такъв тип неща, така че да... Културен живота, не анимация, Да провокира разговор. И смисъл, това ми направи впечатление, че по-скоро са неща, които са диалогични. Се гледа филм и да се говори за филм. Този тип неща, които... Не знам, на мен ми звучи по-скоро... Не звучи медицинско. Звучи ми по... Това са някакви палиативни грижи, бих казал аз, може би в това да се включи като понятие, но има и предвид, че от няколко години също така голяма тема е това как да включим изкуствения интелект и такива обгрижващите роботи в този процес, което ще е евентуално доста по-евтино, но ще симулира някаква комуникация. Сега, до каква степен тези хора ще възприемат това? Тотално. Да. Е друг въпрос, но идеята на тази да не ги оставим сами и някой да ги наблюдава, да не е някаква такава анонимна техника вградена в средата, да има някакъв
агент, който да... Искаш валидизиращ да робот там да, да бъде. Примерно, да. Ами да, мисля, че в Япония много сериозно работиха върху това. Преди няколко години, когато го четох за последно, нали, имаха големи планове за това как да създадат обгрижващи роботи. Нали, така че да помагат тия хора. На тия хора. Тук ще дойде един обгрижващ робот. Да ни освободи от грижите за днескашния ни подкаст. Ами добре, Мариана, благодаря много, че... И аз благодаря. Беше удоволствие за мен. Да, усети ли как Боряна просто не намали децибелите? Нали? Тук ние викаме крещим, но тъй като ти говориш много бавно, и нас не е срам да говорим и да си викаме. Така ли това... говоря? Виж, да, много ни намали децибелите. Знаеш как викаме? По принцип, викам, аз ще се образа. Да, овладяхме се. Овладяни. Точно така, точно така. Ами, добре, освен също и да благодарим на нашите зрители, на какво на черта слушатели, които бяха с нас. Темата е доста широка и доста тегава в интерес на истината, чисто от медико-научна гледна точка, беше едно от по-депресиращите неща, за които четох последните месеци. Може от така един, че имам някакво количество линкове, може да ги пуснем в последствие. В месеца на мозъка. В месеца на мозъка, точно така. И е някаква социална криза, която те първо ще става много, много по-зле, просто поради начина, по който работят популационните динамики. Нали, насекъде населението застарява и това е, нали, много, много директна корелация между хора, които ще са с деменция. Така че, според мен е важна тема, за която всеки трябва да все пак да е информиран, тъй като под една или друга форма шанс е, че има вземане-даване с... с този тип заболяване. И така. Благодаря, че бяхте с нас. Ако имате предложения за допълнителни теми, които на вас са ви интересни, или искате да засегнем нещо друго, което не сме успели в рамките на този епизод, или като цяло на някои от другите теми, които подхващаме, можете да го направите в нашия Facebook на RATIO.BG. Там можете да ни задавате въпроси, да ни давате насоки, да ни казвате, че сме смотани с Стоян Ставро. Също така може да го направите това и в нашия уебсайт на RATIO.BG. Имаме също контакт форма или в нашия Discord канал. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.